За един друг случай, сега искам да се върна към тези въпроси, които да изясним просто нещата около вашето уволнение. Другият случай, за който ви обвинява вътрешния министър, е делото на семейство Анчови, чието деца, извинявам се, са изнасилени пред тях. В вестник Телеграф имаше една така доста обширна статия, в която бяха цитирани родителите на тези деца, според които още не може да се съвземат. Може ли да кажете какво точно се случи с това дело? И поне от това, което казва Цветанов, е, че вие сте оправдава тези хора. Може ли да дадете вашата версия? Дори в началото господин Цветанов да е поддържал тази версия, тя след това беше променена и това дело не е включено в обвинението ми. Истината е, че аз съм била съдия по това дело и бяхме стигнали до присъда. Производството пред органите на разследването и прокуратурата е продължило около 11 години. Когато делото влезе в съда, според обвинителния акт, обвиняемите бяха обикновени граждани, които са извършили тези тежки посегателства. Никакво съмнение нямам, че родителите до ден днешен не могат да се съвземат. След като проведохме цялото съдебно следствие и събрахме всички доказателства на обвинението, дойде реда на доказателствата на защитата. Поначало това е тяхно гарантирано право от закона. Тогава един от защитниците на подсъдимите поиска да бъдат събрани доказателства за това, че неговият подзащитен в момента на извършване на деянието, мисля, че е бил дежурен в полицията. Това е доказателствено искане не беше направено преднамерено. Не изглеждаше като да идеята на защитника е делото да бъде прекратено, но аз познавам закона и знам, че закона беше такъв, че ако някой от подсъдимите към момента на извършване на деянието е бил полицай, делото трябва да бъде гледано от военен съд. Към момента на внасяне на обвинителния акт в съда, никой от подсъдимите не беше вече полицай. Попитах Министерство на вътрешните работи, вярно ли е, че този гражданин, подсъдим към настоящият момент, е бил полицай преди 11 години и 3 месеца не получих отговор, като питах няколко, т.е. изпратих 2 напомнителни писма. Междувременно продължихме събиране на доказателствата, след 3 месеца получих отговор, че да, вярно, той е бил полицай. Това наложи делото да бъде прекратено и изпратено на военния съд. Военния съд, доколкото разбрах от проверката на Висшия съдебен съвет, е повдигнал предпирня за подсъдност кой да гледа делото и Върховният съд е казал, че действително военният съд е компетентен. След което военният съд, след изказването на господин Цветанов, който беше решил, че аз все още съм съдията, може би, постанови оправдателна присъда. Това дело действително също е пример за проблеми, съсредоточаване на проблеми в съдебната власт. 11 години досъдебно производство не е разумен срок, независимо от това какви обстоятелства се разследват. Но нещо друго, тези подсъдими са оправдани, което означава, че имаме извършено тежко престъпление. Те са оправдани от военния съд. От военния съд, да. Още не е влязла в сила присъда. Да уточняваме, защото... Да. Оправдани са от военния съд. Означава, че имаме, ако тази присъда влезе в сила, ще означаваме, че имаме едно бавно и некомпетентно разследване от 11 години, тежко престъпление, което е останало неразкрито и подсъдими, които години наред, може би 15, ходят пред органи на съдебната власт и имат мерки за неотклонение. Но прави впечатление друго, че в момента, в който Висшия съдебен съвет установи, че официално с голямо старание бяха проверили всички мои действия, че нямам вина за забавянето на процеса. Всички тутък си загубиха интерес към това дело.